Tot pot vom le. Na kde? Pot vom. Minava. Зорница с лодката минава. Дъска. С дъската ми. Чакай ли. Опа. Не знам колко е часа. Елай ми го кажи. Доплувай. Покажи умения. Какво каза, не те чух? Дай на френски. Супер си, Зори. Забавно ли? То не. Нямаш ли чувство, че ще паднеш? Не. Като си тренирал и като си тренирал баланса и не толкова. Кубай, аз ще спирам. Еми, какво правя? Ще ходя. А? Ми взех и аз, а пусна, Мари. Бях супер гладна, като се събрех. Милото то. Сега съм жадна. О-о-о. Ами, айди, приключвайте вече. Направихме един страхотен подарък на Хана, като за нейното заминаване. Виж, човека, кофе. Какво? Да, да, да. Те са на Габи родителите? Какво? Те са на Габи родителите. Не, виж другия. Виждаш ли го другия? Да. Зори, бе, късо гледа съм, бе, какво да видя, бе, човек? Ти на 50 метра там. Стигаш, от ще дойде, ще съборя. Чао! Е, кажи им го, де! Какво? Кажи им го! Обичам ви! Уи! И така. И така това беше. Чао! Я зі обічав.